И днеска ще се позабавляваме да си направим отново трошиени краставички. Тук имам готовия продукт. Слагаме закваска на Оберон и 40 грама сол на литър вода. Чакай сега, ти... Това са краставици, ти не обичаш краставици. И така, ето това е резултата. Стават много крънчи. Ето. Върха. Това път обаче мисля да сложа и малко люта чушчица. Бурканите са напълнени. Сега продължаваме с солта и водата. И слагаме 40 грама сол на литър вода. Една лъжица супена е 20 грама. Тук има 2 литра вода. Слагаме 4 лъжици. И почваме да джуркаме. Вчера една по новините каза, че много сол сме слагали на трошиите. Трябва да слагат по 15 грама. Обаче аз последния път сложих на едни трошиени чушки 20 грама на литър вода и ми се развалиха. Така че залагам на сигурното. 40 грама на литър вода. И разтворения готов и асай канкана, както казват в Смолян. Наливаме разтвора. И 2 литра е бомба за едното. А тук има малко сол. Продължаваме напред с другия буркан. Ето, напълнени са. Сложихме и лютите чушки. По една люта чушка съм сложил, защото се бая серт. И да не стане пък отрова от люто. После винаги мога да добавя още една чушка. Та тествано е. И какво стана сега? Добре, трябва да го мия. Тествано е с 40 грама сол. Стават перфектни. Криспи, хрупкави и много добре на сол. Само това ми липсваше предния път, че не сложих люта чушка. Малко